Добър вечер в навечерието на нова година, 20 часа и 16 минути във вторник, 31 декември 24-та. Понеже понякога, когато си мисля за някакви неща, за личностното развитие, за промените, за това какво искаме да постигнем, тези, които искат нещо да постигнат, нещо малко повече и душата им да бъде удовлетворена и да се чувстват щастливи, които са поели по един техен личен път, за което се изисква много смелост, така че ако някой слуша това, поздравления, направят път си, не се отказвай, продължавай. Има смисъл, има и други като теб. Това, което до сега съм научила и установила, искам да го споделя в няколко минути, защото всъщност, но то е много ценно и важно е. Те понякога важните неща са много прости, много ясни, кратки и точни, но проблемът е, че един човек, докато осъзнае това, си блъска главата страшно много. И ако има някаква сила на този свят, която може да ви накара да чуете това, за да го спестя, искам да кажа да не се отказвате, да вярвате в това, което искате да бъдете. Защо? Да не забравяте защо сте започнали. Защо сте поели по този път. Това не трябва да се забравя, защото има много моменти, в които ще сте много ниско долу и ще се питате защо по дяволите си го причинявам. Защо не искам да бъда като другите, доволен от всичко, спокоен, с един нормален живот. Защото аз това много път си го казвам, си го мисля. Много път си го казвах, си го мислех. Обаче всъщност другото нещо, което е трудно за преглъщане, е факта, че ти ако искаш нещо, и то затова е трудно, никой няма да дойде да ти го даде на готово. Но не е въпросът в тези думи, защото това звучи много клиширано. Въпросът е, че ти, ако искаш да бъдеш нещо и някой и нещо да постигнеш, нещо да ти се случи, което си чувствал може би цял живот, че искаш, но не знаеш може би още точно какво е. Може би се луташ между повече интереси. Трябва да дойде този момент на осъзнаване, че никой няма да ти го даде, защото ти сам трябва да работиш за него. Това е реалността. Няма значение дали ще си от бедно семейство, дали ще си от богато семейство, дали имаш подкрепа, дали нямаш. Ако ти сам не вярваш в себе си и си в състояние на една жертва, която очаква от всички подкрепа, но сам не иска да си я даде, да се бутне напред, да повярва в себе си, да си каже не, аз това ще го направя и го правя. То дори да имате подкрепа отвън, а много често ние имаме, но от позицията на жертва, и това е толкова вярно, защото наблюдавам не само себе си. Това е вярно. Позицията обаче на жертва ти няма как да бутнеш себе си, защото ти просто си толкова се самосъжаляваш, че не можеш, че точно ти се самосаботираш. И дори да имаш някаква подкрепа, ти в един момент дори може да изгубиш заради това твое поведение. Най-хубавото и най-важното нещо, което човек може да направи, е да вярва в себе си, да не се отказва колкото и да му е трудно, което означава, че много сълзички ще трябва да преглътнеш.
Личностното развитие е нещо много трудно, защото всъщност истината е, че те изправя пред най-големите ти страхове, пред предизвикателства с твоята личност. За това се нарича личностно развитие. И докато минаваш между капките и се правиш, че искаш да се развиваш, се залъгваш. И докато се залъгваш и си 50-50 един ден, така, един ден иначе. Няма да стане. Трябва да дойде един момент, в който да се даде тая сметка, да си даде човек сметка какво и какъв иска да бъде и колкото и да е трудно, просто всеки ден да се изправя пред това. To show up. Всеки ден ти да си там за себе си и да го правиш. Това е нещо, което обаче се учи по трудния начин. Има хора, които може би няма да го осъзнаят и ще се откажат. Изисква жертви, но възнаграждението да видиш себе си след една година, че не си се отказал, ами си продължил, а си можел толкова пъти, защото е било толкова примамващо. Или дори най-простото оправдание, ама аз не знам точно какво искам. Добре де, какво обичаш да правиш? Как искаш да се чувстваш? Кое ти е трудно и си мислиш, че там можеш да поработиш и искаш там да поработиш над това нещо, за да не искаш вече да се чувстваш гадно по отношение на това, защото съм сигурна, че има много хора, които имат тези малки кусурчета, които ги дразнят, но не са достатъчно смели, ами се страхуват. Кое е това нещо? Започни оттам. Прави го. И съм сигурна, че в един момент ще започнем да се гордеем със себе си и още повече да си вярваме на себе си и да искаме да се побутнем още по-напред. Дай да видя, окей, тая година така, дай да видя другата. Дай да видя сега, след като стигна до тук, къде ще ме отведе още една година. След още една година къде ще бъда. Древните стъпки не са за подценяване. Те са, може би, едни от най-ключовите, които те променят. Това е моето виждане. Та, ако мога да дам съвет, появявай се всеки ден, бъди там за себе си. Прави това, което си обещал, че ще правиш. Нека не остане просто записано там в дневника, колкото много пъти е оставало при мен. И съм сигурна, че след една година ще има промяна. И съм сигурна, че след тази една година ще ти си иска да дадеш задна, но някакси ще си кажеш, добре, защо да го правя, като стигнах до тук. И няма да го направиш. Защото в един момент ти ще си преобърнал нещата. Ти вече няма да си този, който си бил преди. И това е много хубаво.